Здравейте, аз съм Иляна. Днес ще ви кажа за една гривна от ластици. Ще ви трябва една кукичка, която върви с ластиците и ластици. Може най-хубаво да слагат като е шар на гривната или най-много 2 или 3 цвята. Сега взимаме един ластик и го слагаме ето така на осмица. Ето. Трябва да стане нещо ето такова. След това взимаме за предпочитание същия ластик и го слагаме ето така. Трябва да ми стане ето така. След това взимаме още един ластик, аз взимам зелен и го слагаме ето така. От така на четирите, които сме ги използвали, без никакви завършвалки, просто го слагаме. И сега долните ластици, които сложих аз шарените, се примятат отгоре. Ето, така. Малко затруднение. Макар че аз преди съм направила тази гривна, но понякога се случват. Ето, след като ги завъртим и четирите ластика, трябва да ви стане ето такова. Даже ще го приближа. Такова. И сега ще вземем още един ластик. Така. И пак го слагаме на така. Ето, сложихме го. След това пак примятаме долният. Ето. Ето пак го пънахме и така по същия начин продължаваме, докато искаме да ни стане гривната. Ето, сега също ще ви покажа. Ето. Пак продължаваме така. Аз в принцип такива не си правя гривна, а ключодържател. И ще ви покажа как става много лесно. Ето, получава се. Сега се го спрете на пауза и продължете докато искате дадена дължина. Така, аз я довърших, но съм направила много дълга, след като наистина ви казах, че аз си ги правя точно за ключодържателя. Ето, даже съм си взела ключовете. И преди съм го правила, ето, даже съм си го направила с пръстенче.